Дива на майка си от Кътния. Част тук, ако имам нива, аз ще запомня, аз 2 години мога да запомня къде е, брат. Това така е, няма от 2 години. А? Не я помня от 2 години. Няма вишка. А? Няма вишка. Тъсна хуй, тъсна хуй. С вишка, аз ако се качеш със сърня. Бах, този педал за гъста супер чувствителен, брат. Не само ако се отпусна, че това е кара. Къде с вишка, На ловното? Бойник, бе. Вардят. Вардят. Вардят с снайперите. С карабините. Той е кофто, че сега той стои много да правиш много слънца. С тези други не може да се бъргава ни човек. Пама! Аз тук нямам. Рай четворките ще миниш, бе. Чакай. Обаче не от там дет мина, това от другата страна. Ти ga дърпа ли се? Какво забравя път? Натиснито и? Тъй на коя? Да, на 4 по Те са на 4. 4 по 4. Ма високи. Да. Тя затвори прозорец. Той. Тъй. Сега? Сега е 4 по 4. Сега те кой? Сега е... всичко. Всички му кажат, светят ли там? Ти си. Ама през тук няма аз отстрани ще ми. Добре, отстрани мини. И оттам ще мога да видиш, бе. Той ме въже. Аре бе! Ти си вика. Не ги разбихме вече. Не, паджерото върви, човек. Еш някой са бурил слоната такова, че. Абе, хора. Точно вкараме лъча. Няма проблем, ще излезе, бе, човек. Той върви, Откъде бе. да мине? Да, е такова, вляво ми е. Се притеснява защо е с хубави гуми. Даже аз без газ си за мен. Ма никакъв проблем не е. Да, че няма. Те не мой проблем. В интерес на истината. Ма аз съм на бавни май. А тук не знаеш, брат. Къде ще бягате, Лицки? Сега виждаш как ни бъри. Сега по-друго, човек. Обаче е, вози добре, бе, човек. Какво да му изключа? Не знам, той май не е ли само... Покажи, навсякъде я покажи, брат. И централен, и всичко. Изключи ги. Само като имаме таки с Той препел. е специално каране. Не всеки да кара офроуд, човек. Жоро може да кара офроуд. Аз не мога да карам офроуд. Не разбирам много как да пусна колата, да такова. То не е въпрос да караш бързо. Това знаеш как да миниш, колко газ да подадеш, кога да я подадеш. И на към такова да включиш. Не е само на задно, човек. Аз искам да направим. Да. Това да включиш само четворките. Да. Добре. Ама те по-отсам да вземе да минеш. Вие се уляка. Няма проблем, ще видиш. Мириш на гушна. Ето ми хареса вече. Тук нищо изпращал добре. Няма проблем. Как се хвърли? Как самяташ? Покажи на тия хора. Ти не са много и първото. Не, на 4, само на 4 по 4 само. Без раздавката. Няма ми такви препятствия за Ти хубаво много купане. яко, човек. Ма много са кратки. Нали си дая сметка, че ако са по-дълги, може да останеш. Няма да останеш, човек. Трябва да е много... Трябва да ти опре бурдата на пълно. Да висне тук, да те край. Ма трябва 4 да ти обисат. Ти обаче си гази, брат, че няма проблем. Той въобще не ги усеща, брат. Ма то проблем е, че поравно дръса.
Не е работа да се водиш там. Главата си става направо... Аз мисля, стоях на офроуд, човек. Това е отвратително. То, че според мен, то не е офроуд машина. То е... Да минаваш от тук, то не е офроуд, то караш all road, насякъде. През дървета минава, то какъв офроуд, то няма предсказателство, това ши. Трябва да влизаш в някой гълче да остане с брат. Как не е изпразнен. Малко прави. Добре. Заключва някак си. Тъкне. Такъв е за да достигане, че офрода не е за всички. Разбира се. Изобщо не е за всички. Само се задаваш въпроса е, кога ще свърши? Ами не. Що е, яко е? Яко си. Някакви не спорим. Моля искрен, какво ще правим? Какво ще правим сега? Що? Аз какво се представям за късам? Искрен ще я фане, ще я мръдне. Дома въже, бе. Има ли? Ето, много ще глубоко няма въже. Той Жоро силно изял сапаните от заев. То да не се получи, те че не да ги вадим, брат. Че не ще Не, ги че не е черпай. изключено. Не, то не е много тежко. Че той Жоро само с него няма да тръгне. Той веднага се тръгва. Доколкото знам. Ето, чуваш ли? Да. Ето, чуваш ли го? Може някой лагер да е заминал, знаеш. Не сигурно някой защита нещо. Добре, ти пък как са го направили, бахо майка, че не е истина. Аз не вярвам, че има заводска машина така. Как е човек, аз ако искам паджеро, бе? Ти е много зверско натоваране, човек. Че нещо някой там по-да знаеш за минал. Там чува. Да, не? Сега не го чувам, ама... Сега го чувам. Айде, батя, дигай прозореца. Ама полекичка, бе. Кой да си машинката, бе, човек? Гумите са страшни. Малко назаде. Ето е сега работа. Да го покаляме малко. После Няма проблем, бе. кой ще го мити нещо? Миленчо. Който с Миленчо, пазар се. Не, бе. Всичко, момче за всичко. Не, носи веднага Панчо, видя да го направи. Да, бе, как? Ако сега го включиш така и четвърката, защото така е страшно. Ама като такова назад-напред ще излеземе, човек. Малко да има такова, сто караме само напред. О, роуд. Аха. Пак изтопли, бах го байката. Направо си ебал майката. Те тези гуми направо правят голяма работа, брат. Снимай кълта снимай. Снимам. Ти такова, че да не се късаме, а? Да не обвиснам. Бах в майката. На кога свириш, бе? Просто дървото, бе. Няма никакви грижи, човек. Виж, блокира направо ти, брат. Кое? Молана блокира някакви блокажи също има. Сигурно сме някакви защити. То много се задне си това, брат. Носи, да. Не мога да правиш ми, че тръгне на ти. Айде. Не ме завляха ръцете да държам телефона. Дигай прозорец. Тук път има ли принцип? Еми, май не.
Караме. Ама бе. Карай. Той може би засила в момента. Той ти не засещаш, че като засуга не може да направи каза. Снимай сега, той ще събори дървото. Снимай. Да снимам бе. Давай Назаре. Дърво. Падне дървото върху нас, бе. Той готино на ние да караш, въобще не ги назад дали има някой. Виж какво става? Да си спрачката и... Сега ще даде газ. Абе, човек, Добре, бе, дай Назаре да... Тя да събори дървото, дай Назаре да... Добре, спри да видим. той иска да ма кони, да ма коли. Не, не надзирам. Стана работа. Но то май, събори ли го това дърво? Не. Защото ти голяма буклука, човек. Той дет ми изда, да не е, че е пълна карта нещо. А, то може би има остават 1300 и... Ти бе. Какво стана? Чакай. Човек тук те ще ни се ебе майка. Слагай четвърките ли? С блокажа. Още едно. Амджик. Чули то? Да. Момчета. Момчета тук не ми харесва момчета. Казвам. Той е твърдо е. А? Твърдо е. Твърдо бе, човек. А те и читачки. Няма проблеми. Чуеш какво прави, човек? Много... Заказаха ли тези? Не са. Ще снима. О, какво правите, бе? Този вашия камион нищо не струва. Дорим, бе, що да дорим? Жоро, този влан, що тъй, като на 4x4 чатка някой път. Като завиваш с волана, като на 4x4 някак с чатка, като направиш тъй. Чувал ли сте такова нещо? Да. Не, чакай. Где си, бе?